много благ човек, със светски мироглед, толерантен, опитва се да прави винаги баланс между всички страни. Просто да помним един изключително образован, интелигентен и добър човек. С неговата доброта, с това, че той винаги чуваше хората и виждаше реалните проблеми в Българската православна църква. Само с хубави неща, един човек, който е с авторитет, благ, с много високо, с търпение, с уважение към всички, независимо какви са по ранг. Той уважаваше абсолютно всички. Много хубав, много свестен. Бог да го прости. Скърби ме действително за него. Освен това, и като музикант, и като композитор, и като певец, много широко скроен човек. Повече от обикновен човек, действително патриарх.